Здравейте! Привет! Ти! Точно ти! Ти! Точно ти! Моето ли е това? Българско. Днес ще е милион. Председател, какво стана? Не. Така да става, защото те почакаха, ама и телефона не е бил при тебе сигурно. Хем чаках бързо в автобуса, но той не бъде бързо. Не знам. Чака достатъчно бързо. Да, шанс. Добре, кога сте готови, сядаме си. Лесно да изпълваме гърба. Даваме ръце на коленете ни пред нас, затваряме очи. Пробваме да се фокусираме за няколко дълбоки, спокойни, коректни. Дишваме и взимаме коректно и издишваме и вдигаме.
единствения край на върхолевия и ще се пробвам да спуснем, да залепим ребрата с свития крак, да отпуснем глава и да поддържим там, където няма върхолевия. Добре, плавно изправяме. Сега ще се пробваме съвсем леко да натиснем коляното долу
Добре, браво. Сега да пробваме по-добро. Сбиваме крака. Гледаме толкова, колкото може да е нагоре. Това е перфектно системата. Добре.
Те само да сме. Пръстите се остават в пода, само голямо. Още 5. Така 4, 3, 2, 1. Изпълваш и двата крака, тръгваш напред, назад. Издишваш, залетваш ръката. Вземаш да половина страна. Оттук издишване и залетваш. Още веднъж половина изправяне. Цяло изправяне. Таз назад, длани пред гърди. Вземаме куколата и се спускаме надолу. Издишваме и се наведем. Половина изправяне. Ръце на постелата. Който иска голяма крачка или скок. Плана. Оче гледаш надолу. Добре, оттук обръщаме напред в план и спутваме си тежестта от петите напред и надолу. Шадораните си държаме една си се прибира. Оче гледаш надолу. Издишваме. Оче гледаш надолу. Тук имаме два варианта. Да направим голяма крачка, с малки крачки, трети вариант, малък скок напред. Който се избере. Половин изправяне, цяло изправяне. Таз напред, длани пред. Айде сега пак. Вземате тък. И издишвате и се залепвате за крака. Повече към коленете, за да се залепиш. Айде сега половината изправяне. Може на хода на цвета, може под колене. Оттук голяма крачка и висока поставя. Планка. Може гледаш надолу. Добре. Връщаме отново на планка. Хайде сега опитайте да изпитаме тежестта напред да приберем. Добре, задържаш. 3, 2, 1, изпускаш. Може гледаш нагоре. Сменяте позицията, отвързвате на краката. Так. Хайде пак да сменим позицията, докато че гледаш надолу. Така. Хайде сега да миня крачките по скока напред. Ако подскачаш, леко свиваш колене, даваш тежестта назад и тогава подскока. Половин изправяне, цяло изправяне. Добре, браво. Последен трети. Вземете се куколата. Издишвате и се залепвате. Така. Оттук половин изправяне. Правилно. Ръцете надолу. Айде сега, подскокате голяма крачка назад, план. Добре. Оттук, оче гледаш надолу. Задържаме. Връщаме отново към план. Айде сега към план. Отведите се да напред. Задържаш. 1, 2, обръщаш, оче гледаш надолу. Издишваш, оче гледаш надолу. Айде сега решаваме как да се предвижите напред с скок, с малки стъпки, с голяма стъпка. Залепваш се. Половин изправяне, цяло изправяне. Раз напред, длани напред. Браво. Вземаме се куколата, издишваме и сме готови в скок. Държим за 5, 4, 3, 2, 1. Длани към земята. Оттук ляв край голяма крачка. Коляно на постелка, пръсти изпънати. Мисля на вземеш куколата, задържаш за 5, 4, 3, 2, 1. Пробвайте се сега да дадете дясна ръка назад и ако можете да хванете ляво бедро, колко сме дали тежестта напред и гледаме към тавана. Задържате за 5, 4, 3, 2, 1. Двете ръце. Оттук издишваш, изместваш кръка и правим 5 пъти от висок до нисък. 1, 2, 3, 4, 5. Задържаш в план. За 5, 4, 3, 2, 1. Избутваш се, че гледаш надолу. Добре, отскок или голяма крачка напред. Скок. Изправяне. Добре, сега ще вземем страна. Задържаме в
Вяра, как трябва да те? Да. Задържа. 5, 4, 3, 2, 1. Така. Не спиш кръвта. Стъпваш две пръст. Висок и издишно само полене диск. Висок, не са те. Така. 4, 5, висок. Задържаш. 5, 4, 3, 2, 1. Че гледаш по много, държиш. 5, 4, 3, 2, 1. Голяма крачка и подхода. Подхода чупка в коле.
Ето. Добре, правилно движение крака. Те ще пробват следните асани да ги задържаме поне по една минута. Ще започнем с мост. Първи вариант е да изгубиш и да дадеш ръцете по света. Втори вариант е да се само малко тежък. И трети вариант е да се залепиш по-дълбоко. Да пробваш да видиш дали можеш да се хванеш песените и да изпуснеш високо. През цялото време държиш краката, но петите трябва да са наскоро. Това е най-трудният трети вариант. Ако изпитате някакъв дискомфорт, няма да го правим. Преценете си трите варианта и държим една минута. Не въртите върта нито на ляво, нито на дясно. Дайте на пол. Да изпъщу високо нагоре ставаш. Не въртиш врата, гледаш само нагоре на тавана, може и да затвориш уши, но не го въртите, да не го попусите на лапите си. Държим. Добре, много добре. Ще направите много добри мозкове, държим, няма да пускаме. Изпъваме крака напред. Сега ще пробвам. Може да е малко чужко колене, но да залепим ребра и бедра надолу. От тук да спуснем колкото може никога. Ако можем да залепим и нея, да хванем краката и да задържим вагина. Дълбоки вдишвания и издишвания. Не е нужно да се не подвижат по време на задържане. Ако усетиш, че можеш да се спуснеш още малко чутка в колене, пък да останеш залепен, пускаш. Държи.
иска да се предизвика, отваря кръга, изтрива леко колене надолу. Вариация на работа. Да, това е като държим 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Прещане надолу. Залежно. Включваш се отново в кръга. Вземаш обувка, преплиташ си мотилата, хващаш гледането, кръсти се, загледаш, наляво и надясно. Сменяме кръга, не си върхата. От тук, леко вдигаш седалището, равничка към гърдия си, дишаваш и се залюляваш да се изправиш. Изпъваш хубаво гърба, отпускаш равнено. За секунда допреми шума, съброваната се фиксира. Давате ръце на колене, изпъвате си гърба и се вземате две бързи вдишвания през носа, като издувате гърдите, а издишвате гладко целият си въздух през уста. Хайде да пробваме. Quelli che poi mandano tanto. Tutto finito. Какво?